топ-5 на защитниците. А Лудогорецът в настроение за още попадение и получава една златна възможност. Десполо. Подаването намира Тисера, той праща топката във вратата. 3-0 за Лудогорец. И някъде тук, след тази грешка в центъра, вече става ясно, победата ще бъде за Лудогорец. Игра и цялостно първия етап от сезона. Приятно гледане. През от Лудогорец още в първите секунди. Рик Джонатан отнема топката. Бразилец в наказателното поле. Търси Тисера. Топката стига до Десподов. Матиас Тисера стреля и не успя. Футболист Нарда да избие топката пред голенията. Така че Лудогорец повежда с гол в вероятно 19-та секунда на сблъсъка. Матиас Тисера е неговия голмайстор. Ужасяваща грешка от Арда още в самото начало на сблъсъка. Грешка, която в известна степен ще ни върне към вчерашния ден, когато по подобен начин Славия реализира втория си гол. При подобен начин атмосферата, която създават домакинските фенове, а по-скоро на изкуствения терен, Жалгирис успява да се справя със своите опоненти. Тук обаче Лудогорец пък се справи. Което редно е да кажем, ето тук с това позициониране пред тялото на Немания Любисавлевич, аржентинеца успя до голяма степен да изкъш не сбърка. Сисиньо с хубавата асистенция в случая се отчете. Първата си по-добра възможност гостите успяват да отговорят на предизвикателството и да изравнят резултата. Стана спокоен. Видимо сте да плоднокръвен завършващ изстрел. Той е един на един. Вече влиза в наказателно поле. Търси Доминик Янков. Отлично подаване на Янков. Удар 2-0 за Лудогорец. Матиас Тисера. Виждате как топката премина през Каринчник. Стане стряскащо убедителна като резултат. Подобен беше сблъсъка с Пирин. И тук резултатът също става 4-0, както беше и тогава. Не е поведението от Лудогорец, а поведението на Бероев в защита, което Николай Кивов иска да вижда. Here's another opportunity for the second goal, and there it is. It is the substitute to see with an excellent finish. Drilled low into the corner. Route 1 football there by Ludigo. Подаването и Бърнард Тек Петей отново поглежда към вратата. На Славия шанс за още едно попадение. Тисера и 3-0. Лудогорец е безпощаден. С подаване в перспектива за Рик Джонатан. Много повече скорост в краката на Рик, което в крайна сметка означаваше и предимство за бразилеца, който в последствие постави топката на крака на Матиас Тисера и в 9-та минута Лудогорец повежда в резултата. Защитници праща топката в собствената си врата при такива намеси. Шанс обаче за удар. Топката е във вратата на Черно море. Попадението към момент. По време ето как първо Пьотровски нанесе удар. Не толкова. Петей. Том намери начин да избяга на Мено Кох и на Росен Божинов. Матиас Тисера забави се, беше затворен и въпреки това пак си осигури. Да, тук може би ще отчетем. Много, много висока линия на защитата е изнесена до тук в матча за Локомотив Пловдив и това определено създава неприятности за домакините. Да, когато Лудогорец по подобен начин е поканен в съперниковата половина, разгречани рядко. Рик Джонатан с нов опит да пробие. Кирил Десподов подава 2-0 за Лудогорец. Матиас Тисера реализира този път. И вечерта придобива свичат топката за още една асистенция на Кирил Десподов. В първенството нищо нередно. Крайни защитници, дали обаче те са дали ефект, сега ще разберем. Това е трети гол за Лудогорец. Няма да има. Рик Джонатан отлично пробива в наказателното поле. Пусна перфектния пас